Добър ден на всички! За тези, които не ме познават, искам да се представя. Казвам се Румяна Арнудова, прокурор съм във Върховна касационна прокуратура и съм говорител на главния прокурор. Преди да започнем този брифинг, искам чрез вас да изразя искрените си съболезнования на всички близки на починалото 18-годишно момче Тодор. Поканили сме всички вас, за да предоставим допълнителна информация извън съобщението, което вчера ви изпратихме, да ви дам всякакви отговори на въпросите, които са възникнали, да отхвърлим категорично, заедно, някои неверни твърдения, които се разпространяват в медиите, като съм подготвена да ви предоставя в случай, че вие желаете, и с разрешението на наблюдаващия прокурор, част от доказателствата по делото, от които прокурорите правят съответните правни изводи. Преди да започна с фактите, бих искала да кажа, че прокурорите действат съобразно закона, съобразно доказателствата по делото, съобразно всички събрани до момента доказателства, не четат медии, без да искам да ви обидя, а се старая да открият каква е обективната истина по делото. Така, вчера, както ви е известно, бяха повдигнати обвинения на двете лица, двамата братя Иван и Десислав Дамянови, за това, че са причинили по непредпазливо смъртта на 18-годишния Тодор в резултат на умишлено причинена лека телесна повреда. Искам да уверя всички вас, че в 3 часа вчера, тогава, когато прокурорът е взел своето решение какво да бъде обвинението, доказателствата към вчерашния ден са били такива, т.е. обосноваващи единствено и само подобно обвинение. Прокурорът и разследващите полицаи обаче след 3 часа вчера не са спрели да работят. Продължили са разпитите на свидетелите. Изготвена е една съвсем предварителна справка за това какви са резултатите от първоначалната аутопсия. Установени са много други свидетели, които продължават и към този час да се разпитват. Очакват се резултати от съдебно-медицинска експертиза. В този вид престъпления, изключително важно и от ключово значение, в крайна сметка и за прокурора, и за съда, и за установяване на обективната истина по делото, е заключението на назначената от прокурора съдебно-медицинска експертиза. Тази експертиза не е готова, не беше готова вчера, няма да стане и утре. Около 15 дни след днешния ден очакваме първите заключения на вещите лица. Днес, както по-рано през деня ви съобщихме, по разпореждане на главния прокурор, в Окръжна прокуратура Враца пристигнаха 7 прокурори от Върховна касационна прокуратура. Тези прокурори се запознаха с всички материали по делото до момента в присъствието и с помощта на наблюдаващия делото прокурор и окръжния прокурор. Ситуацията към този час е съвсем различна от вчера в 3 часа. Това даде основание на прокурора днес, малко преди да дойда при вас, да разпореди повдигане на нови обвинения на двамата нападатели на 18-годишния Тодор. Обвиненията, които се повдигат в този час, в този момент от разследващите полицаи, са за извършено съучастие, съизвършителство, умишлено убийство по хулигански подбуди. Механизма на причиняване на това, на този резултат е нанасяне на множество удари по тялото и главата на починалото момче. Тази правна квалификация е изведена, отново подчертавам, от събраните допълнително нови доказателства. Тази правна квалификация е възможно да претърпи промени, защото, както ви казах преди малко, от ключово значение за решението на прокурора какво да бъде обвинението е съдебно-медицинската експертиза. И връщайки се отново към съдебно-медицинската експертиза, мога да ви кажа, че в момента от София към Враца пътува мобилната криминалистическа лаборатория на Национална следствена служба, с която пътуват 4 вещи лица.
Трима от тях са съдебни медици и се ръководят от ръководителят на съдебна медицина във Военно-медицинска академия. Той ще бъде ръководител на медицинския екип, както и един кардиопатолог. Тези вещи лица ще извършат в рамките на днешния ден допълнителна аутопсия на починалото момче. Поставили сме и множество въпроси, основните от които са: какви телесни наранявания са установили по тялото и главата на починалото момче? Каква е причината за смъртта? И налице ли е причинно-следствена връзка между нараняванията и настъпилия най-тежък, най-страшен вредоносен резултат – смъртта на 18-годишния Тодор? Когато тези вещи лица, които, уверявам ви, това са светилата в съдебната медицина в България, предоставят на окръжна прокуратура Враца заключението си, вие, разбира се, ще бъдете уведомени и тогава ще се планират и последващи действия по разследването. И още нещо, което искам да кажа, е, че фактическата обстановка за прокурората е от изключително важно значение да бъде установена максимално точна. Затова ще се провеждат и допълнителни разпити на вече разпитани лица. Ще се провеждат разпити, контролиращи един друг. Тоест, обстоятелство заявено от един свидетел ще бъде проверено чрез всички възможни способи за доказване в наказателния ни процес. Искам също така да кажа, че днес, когато прокурорът беше запознат с допълнително събраните доказателства, бяха установени 28 охлузвания по тялото и главата на починалото момче. Въпреки това предварително заключение и съвсем не даващо отговор на същинските за наказателния процес въпроси, интензитета на ударите, които са били нанесени, свидетелите, които дообогатяват фактическата обстановка, са променили решението на наблюдаващия прокурор, който премина към по-тежко обвинение, което в момента се повдига на двамата обвиняеми. До настоящия момент е доказано според нас в достатъчна степен на сигурност, че починалото момче е носило бокс. Този извод се извежда от показанията на неговата приятелка, която вчера в разпита си пред съдия го е заявила изключително ясно. Ако искате, след малко ще цитирам точните й думи. Този извод се извежда и от всички останали разпитани до момента свидетели очевидци. Момчето е носило бокс. Този бокс, сега ще обясня. Още един аргумент в подкрепа на това наше убеждение. Част от нараняванията по ръцете на починалото момче сочат, особено малко над пръстите, категорично, че той е имал метален бокс, в крайна сметка, в дясната си ръка. Свидетелите дори уточняват в коя ръка е бил бокса използван от младежа. Това, което знаем до момента от разпитаните свидетели, е, че след като е приключило нападението, момчето е изпуснало бокса на земята, друг свидетел го е взел, този свидетел сме го разпитали и той го потвърждава. Той се е навел, взел е бокса, сложил си го е в джоба, но след това го е изхвърлил. Претърсене сантиметър по сантиметър целия район на место происшествието, но до този час боксът не е намерен. Също така, това, което, разбира се, вие знаете, но имаме записи от камери, имаме записи от случайни минувачи, които са направили клип. Разбира се, този клип не е пълен, по-скоро отразява края, финала на този нелеп инцидент, на този ужасен случай. Госпожо Нудова, все пак данните от аутопсията показват, че в обеда на Георги е намерена храна, което в никакъв случай не говори за лека телесна повреда. Какво е дало основание на наблюдаващия прокурор по делото да повдигне вчерашното обвинение при наличието на данни за храна в пелите? До този час в кориците на делото, а и прокурорът не е виждал, няма
протокол от аутопсия. Аз мога да ви покажа това единствено, което съвсем предварително е предоставено на прокурора. Няма до момента никакво становище за причина на смъртта, за нахлуване на хранителни частици, за каквито се сетите други поражения по тялото. Това, което имаме като доказателство по делото, е само едно описание на травматичните наранявания. Съвсем грубо на ръка, ето по този начин изглежда. Това не е документ, който може да обоснове какъвто и да е извод. Тук са описани споменатите от мен преди малко 28 охлузвания. Нищо повече. Можете да го видите след това. Така че и за прокурора, и към този час не е ясна причината на смъртта. Това, което в момента прояви прокуратурата съвместно с органите на разследването, е да изиска цялата медицинска документация на това лице, ако е посещавало лечебни заведения. Разбира се, надяваме се днес по вторната аутопсия по-бързо да ни даде отговор на въпроса каква е причината за смъртта. Но няма каквото и да е годно доказателство, от което да се води, да се извежда извод за нещо различно от лека телесна повреда, което е било причинено и което е дало основание вчера прокурорът да прецени тази процесуална своя функция, да подигне такова обвинение. Това, което мога да кажа, е, че аз лично и като прокурор, и като граждани не просто разбирам протестиращите хора, но и споделям тяхната реакция. Абсолютно недопустимо е това, което ни е дало повод днес да се видим, да се случва. Но имайте предвид, че прокуратурата не може да и не бива да действа емоционално. Не можем да си позволим, защото законът не ни го допуска, да вземаме решения заради лични чувства, заради лични възприятия, заради, както казвате ви, обществен натиск. Аз лично не приемам и смятам, че и наблюдаващият прокурор не приема тази форма на реакция на гражданското общество като натиск. Затова сме и тук, за да обясним какво точно извършва прокурора и въз основа на какви обстоятелства и при какви доказателства взема своите решения. Има ли данни за телесни повреди върху двамата братя? Двамата братя в момента обвиняеми с по-тежкото обвинение са освидетелствани и данните към момента сочат на нанесени им и на тях телесни наранявания. Между другото, абсолютно безспорно е доказано според до момента събраните доказателства, че е налице взаимна размяна на удари. Какви телесни наранявания? На този етап не разполагаме със съдебно-медицинска експертиза, но се касае категорично за леки телесни повреди по смисъла на закона. Не са в болнично заведение, но имат охлузвания, насинявания също, разкъсно контузни рани по лицето, с малки размери, но така или иначе това са наранявания, които теорията, въпреки че нямаме експертиза, сочи, че се касае за лека телесна повреда по смисъла на член 130, алинея 1 от наказателния кодекс. Прокуратурата какво ще поиска техния арест? Прокуратурата, както вие още от вчера знаете, е задържала лицата до 72 часа. Те са започнали да текат вчера в 16:30 часа и изтичат след 72 часа. Имат готовност прокурорите в рамките на утрешния ден преди обяд да внесат искане за задържане, да внесат искане за вземане на най-тежката мярка за неотклонение, задържане под стража. Задържането до 72 часа е за да се осигурят двамата обвиняеми пред съда в производството по искането на прокурора за определяне на най-тежката мярка за неотклонение. Просто установили по отношение на тяхното криминално? Нямаме данни за криминалистически регистрации, двамата са неосъждани. Говори се за регистрации за... Има регистрации за кражба и за... Не разполагаме с такива документи в досъдебното производство. Може и да има. Разберете, говорим въз основа на доказателствата, които в момента прокурорът има на бюрото си. Затова дори и да е имало такива регистрации, не зная дали има или не, но към този момент
информация за криминалистическа регистрация, за предходни някакви криминални прояви прокурора няма. Не, няма резултати. Как е възможно подобно нещо? Вижте, вещите лица са тези, които определят колко време им е необходимо, за да обосноват каквото и да е становище. Всеки лекар, уважаващ себе си, особено съдебните лекари, са длъжни и пред закона, и пред Господ, ако щете, да дадат вярното заключение. Още повече аз ви казах, предстои втора аутопсия с участието на четиримата медици, които пътуват от София. Категорично ли е установено, че жертвите извиняват и не са се познали? Категорично е установено. Категорично е установено, че няма личен мотив. На лице са хулигански подбуди. Това представлява за тези, които по-малко са чували за хулиганските подбуди, демонстрация на практика и неуважение към обществото. Има ли в улиците на данни, че жертвата е имала някакви хронични заболявания? Към този момент в кориците на делото няма такова, какъвто и да е документ. Но в момента се изискват и от неговия личен лекар, и от, може би, последващи лекари в случай, че е имало подобни медицински прегледи, така че здравният статус на лицето ще бъде установен категорично. Въпросът ми е, прокуратурата в вечерта и нощта след престъплението дали е работила? Естествено. Вижте, от момента, в който е получен този сигнал, на място е отишла оперативна група, следствено оператив, започнали са разпити. Всеки разпит е бил незабавно докладван на прокурора. В част от разпитите е участвал и прокурора. Той е задавал част от въпросите. Не са спрели да работят. През нощта са извършвани следствени действия. Прокуратурата е в този случай и не само в този, във всички свои дела, особено такива с такъв тежък резултат, непрекъснато с разследващи орган и непрекъснато се подпомага органът на досъдебно производство. Чиста техника е, може би, за която не съм казвала друг път, е в момента, в който разследващият полицай приключи с разпита, докладва резултатите от свидетелските показания на прокурора, който може веднага да формулира допълнителни въпроси, лицето да продължи да бъде разпитвано, за да бъдат в крайна сметка максимално бързо събрани доказателствата, които да ни дадат отговор на въпрос има ли престъпление, кой е извършил престъплението и какво трябва да бъде неговото обвинение. Има ли данни, кой от двамата обвинявания е нанасил, ако е, повече води на другия? Към този час не мога да кажа това, но това ще бъде част от нашето разследване. Все пак ние сме наистина на 48-я час от разследването и ще бъдат установени, надявам се, с максимална точност, кой от обвиняемите, дори къде, какъв удар е нанесъл, в случай, че, разбира се, свидетелите, очевидци могат да си спомнят на самото починало лице. Защото имаме съизвършителство според нас, но със сигурност и прокурора, а и след това съда следва да прецени кой от извършителите какъв принос има за допринасене до резултата. Данни за потреба на алкохол на опозиция? Нямаме към този момент каквито и да е данни за това, че са използвали алкохол или наркотични вещества. А големият обществен отзвук отказал ли е влияние върху промяната на обвинението? Категорично не смятам, защото когато прокурорите от Софийска, от Върховна касационна прокуратура днес пристигнаха, окръжният прокурор вече беше готов с доклад и със собствено преценено. Разбира се, решението му е обосновано наистина само от доказателствата, така че не смятам, че точно обществения натиск е допринесъл, защото, разберете, не можем да си позволим нито да предложим на съда, нито ние сами да си позволим да повдигаме необосновани обвинения. Всеки прокурор в Република България си дава сметка, че всяко незаконно обвинение ще повлече ангажиране на отговорността на държавата. Не си правим експерименти. Обосноваваме обвинения. Първо обвинение, след като кажем, че това вече сме. Тъй като започнахме да говорим за часовете и ще обясня механизма. В момента, в който се повдига, в който се задържат лицата по закона за МВР за 24 часа,
Общо взето прокурорът разполага с тези 24 часа, в които да събере доказателства. След което, без да бъдат освобождавани лицата, е редно да се повдигне обвинение и да се задържат вече на друго основание. Така че за 24-часовото разследване доказателствата са били такива. Ние не става въпрос за супер много пришпорване или прибързване, но не можем да си позволим да освободим убийци. Затова повдигаме онова обвинение, което е доказано към този час. Задържаме ги, защото смятаме, че е налице опасност да се укрият, да извършат друго престъпление. Така че, според мен, прокуратурата е действала абсолютно адекватно и съобразно правилата.